Аз не си бил търсен. Много са те търсиви, ама някакви такива, дето не съществуват. И като дойде първия път и като каза, че няма приятели, ма помниш ли? Помни го. Помниш ли? Помни го. Помниш го. Нещо да запомниш поне. 8 марта има, ама той 8 марта е нещо по някакъв друг повод, според мен написан. А най-смисленото знаеш ли къде е? А? Е тук на най-високо. Не сме гости, но сме гости. Не сме гости на тази земя. И така не сме. Гости сме. На мене най-ми хареса е тука да ми донесат една жълта тениска и какво беше. Извикайте сестра ми да ми донесе самовръсначка. Не само. Имаше една тениска жълта. Ето е жълта.